Връщаме се отново в студиото на темите с бизнес акцента за деня. Често пъти в предаването сме ви срещали с експерти, които могат да помогнат на дадена фирма да спечели клиенти и да подобри своите продажби. Днес в бизнес темите ще ви срещна с Алекс Попов, който ще ни запознае с един нов за нашата страна подход – невролингвистичното програмиране. Здравейте и честита нова година! Здравейте, честита нова година! Първо, съвсем традиционно трябва да ви попитам какъв е този метод, който може би за нашата страна да не е толкова познат, за чужбина да е по-отдавна, но да ни запознаете с него. Значи, невролингвистично програмиране е създаден 70-те години на 20 век от Ричард Бандлер и Джон Гриндър. Те са двама били младоци за това време с много различно мислене. Доктор Ричард Бандлер мисля, че е бил около 20 годишен, когато е започнал. Джон Гриндър е бил малко по-възрастен и е бил най-младия професор в Оксфорд, мисля, че. Доктор Ричард Бандлер се е занимавал с математика, физика, лингвистика. Джон Гриндър е бил лингвист. И двамата откриват, че речта има определени конструкции, които въздействат положително или отрицателно на хората. И те започват да изследват в началото речта и тези конструкции, като в началото са изследвали работата на най-добрите терапевти за своето време. И те конкретно са търсили хора, които са постигали много добри резултати и бързи резултати с клиентите си, защото тогава, 70-те години, е било примерно терапия, можело да бъде 10, 15, 20 години. А те са търсили хора, които са успявали за 5, 10, 15, 20 консултации да постигнат много добър резултат. И съответно са започнали да изследват какво е общото между тях и са открили тези лингвистични конструкции, начин на поднасяне на информацията най-опростено. У нас кога е известен този подход? Кога навлиза? Ами, значи аз съм учил при доктор Ричард Бандлер, защото те в последствие се разделят и си формират свои школи. И когато вече бях завършил, имах възможност да преподавам първата степен в NLP, NLP практик, беше 2008 година. И доколкото знам, аз съм първия и единствен все още, който е завършил лично при доктор Ричард Бандлер, и трите нива, и практик, и мастър, и треньор. Добре, как тогава да приложим невролингвистичното програмиране в, да кажем, бизнес? Защото вие казвате, че то може да подобри намирането на клиенти в маркетинга, в менеджмента. Започвам, примерно, с маркетинг, айде така да кажем по-конкретно. Ами, значи в основата Ричард Бандлер и Джон Гриндър работят терапевтично предимно, но в последствие тяхната методология и начин на работа ни дава много инструменти. И съответно вече всеки от нас би могъл да използва тези инструменти в която сфера прецени. Може да е маркетинг, може да е менеджмент, може да е продажби, може да е подбор и назначаване на персонал, може да е всичките тези. Хубавото в основата на тях е, че реално те се базират на комуникация. И когато човек познава принципите на комуникацията, знае как да поднесе информацията така, че да въздейства. Примерно, знаем, че има, в маркетинга конкретно говорим, да. Знаем, че едно от най-важните неща, дори когато човек минава покрай един билборд или гледа един вестник или в интернет нещо гледа, е заглавието. То е най-важната част, защото едно хубаво заглавие би накарало клиента, потенциалния клиент да се зачете и съответно има шанс посланието да му въздейства. И съответно NLP започва да изследва кое заглавие, кои заглавия, кои структури от заглавия въздействат така, че да привлекат вниманието. И да кажем, едно от нещата, които е универсално и много хубаво работи, е любопитството. Хората са много любопитни. Така че ако заглавието съдържа някакво любопитство, човек най-вероятно ще си каже, какво е това, искам да разбера малко повече. Също така нещо, което много добре работи е, когато става въпрос за хващане на вниманието, което вече отива в маркетинга да се прочете посланието, което вече отива в да въздейства посланието, което вече отива в клиента да купи или да направи някакво действие. Примерно може да се обади по телефона да попита повече, или да отида на място в магазина, или директно да купи, ако онлайн система за пазаруване. Примерно другото, те са няколко неща, но аз ще кажа само още едно, за да бъде интересно за зрителите. Реално едното е любопитство, но другото е личната изгода. Тоест, какво ще спечеля аз от цялата тая работа? Нали? Защото всеки ми казва колко е велик и невероятен, как е от 20 години на пазара, как тяхното е най-доброто, ама да, ама аз това го чувам постоянно. Какво е това, което мене ме вълнува, което аз като го чуя, ме грабва?
И съответно това нещо вече е интересно, че във всяка сфера е различно. И тук отиваме и на проучване, познаване на клиента и така. То си една цяла дълга процедура, която за бизнес става въпрос, за да може да се случат нещата. А не се ли използва чокиращи заглавия, които примерно в медиите преобладава, да кажем? Ами, зависи много каква е целта. Шокиращите заглавия са готини, но ако шока не е свързан с конкретно за маркетинг, продажби и бизнес, нали става въпрос. Ако е за медии, просто нещо любопитно работи. Да, абсолютно. Нещо шокиращо, чакай да видя какво е това. Но ако става въпрос за продажба, ако шокираш клиента, не винаги той си купува след това. Може да прочете до някъде, но това не е задължително да го накара да купи. А пък в бизнеса реално резултатите се измерват по продажбите, които се случват, по клиентите, които идват и така. Тоест, ние не се стремим да бъдем интересни, защото може да бъдем интересни, нито шокиращи, нито любопитни, защото може да бъдеме, а с цел клиента да припознае, че ние имаме нещо, с което сме му полезни, решаваме му проблем, съответно те се доверяват на тази компания да им реши проблема по този начин, независимо каква е компанията. На времето Жак Сагива, този известен френски рекомист, казваше: публиката иска шок, а не шик. Ами и това е така. Между другото, един от моите ментори, това пък ми е голяма гордост, е Дрейтън Бърд, който е бил дясната ръка на Дейвид Огълви. Дейвид Огълви е направил една от най-големите рекламни агенции, Огълви & Мейдър. Така, и, тя и в България има свой клон. И в България имат клон, да. Та едно от нещата, където той много пъти ми праше забележка, нали, беше: хората не искат да ги впечатляваш, хората искат да им бъдеш полезен, нали, как си им полезен с това заглавие, как си им полезен с този текст. Така че зависи какъв е ефекта, който искаме да постигнем. Ако искаме просто да впечатляващи, това е едно. Ако искаме да имаме резултат, който да е клиент, това е друго. Някой път впечатляването работи, някой път друг подход е по-добър. Добре, вашата дейност тогава се свързва най-пряко с социалните медии, защото така най-близо и най-пряко влизате в контакт с бъдещите клиенти, с хората. Не е задължително, да. Значи, реално медиите не са посланието. Медиите са медии. Може да е телевизия, може да е радио, може да е Facebook, може да е Google, може да е уебсайт, може да е статия във вестник. Това всичкото са различни видове медия. При различните бизнеси всяка медия работи по различен начин. Някъде, примерно, Facebook работи по-добре, друг път, примерно, вестник или списание работи по-добре, на трето място телевизия работи и така. Така че това са си медиите, са си медии. Въпросът е, че това, което даваме на медиите да пуснат, е едно послание, което вече послание трябва да бъде направено така, че да привлече конкретните клиенти, които биха се интересували от това, да ги впечатли, да им хване вниманието, да ги заинтригова и вече оттам татък да ги поведе в следващата стъпка, която е тя. Добре, стана ясно как трябва да привлечеш един клиент, обаче по-важното според мен и според хората, които са гостували в това студио, е как да задържиш този клиент, да стане той лоялен, така че отново да се върне при теб. Ами, тук по принцип факторите са два основни, колони. Едната е продукта или услугата. Много хора си мислят, че като направят супер готин маркетинг, нали, могат да продадат едва ли не и някакъв буклук. Аз лично нито го одобрявам това, нито го смятам, че работи, защото, както и Дрейтън казва, примерно най-бързият начин да фалираш една компания, да имаш лош продукт и супер добър маркетинг. Много бързо, особено в днешно време, ще се разчуете, че това е буклук, ще напишат насякъде, че е буклук и съответно то ще изчезне от пазара, никой няма да го купува. Така че едното много важно е наистина качествен продукт и услуга. От другата страна е качествената... Това, което е около продукта и услугата, т.е. качественото обслужване, вниманието, отношението, тези неща са от изключително значение. Някой път определени фирми могат да си дигнат цената на същата услуга, защото тя вече става различна само заради това, че примерно дигат телефона в рамките на 5 минути и говориш с жив човек, а не с някаква операционна система, примерно. Или че го доставят на време. Тоест, ние в днешно време имаме комбинацията от продукт и услуга, или вече ако е само услуга, какви параметри включва тая услуга? Дали включва 1, 2, 3, 5, 10 неща? Но проблема, примерно, при продуктите, и при услугите, че повечето хора не знаят как да обяснат на клиента всъщност, че точно това, което предлагат, им отговаря на това, което те търсят. И тук вече идва невролингвистичното програмиране и техниките и принципите, които се използват за това да се обясни на клиента, да се покаже на клиента, като преди това обаче трябва да се разбере клиента. Тоест първо се разбира клиента, след това се изгражда посланието, след това се вижда дали това, което той получава, е това, което той наистина иска и е максимално удовлетворен, и този процес постоянно се подобрява и подобрява и подобрява. И съответно тези компании, които го правят, върват много нагоре. Случвало ли се да отидете при компания или при фирма, която има лош продукт и да иска услуга от вас и вие да не може да й помогнете, или пък обратното, тя да тръгне нагоре?
Ами, по принцип, аз си имам някакви мои си такива възприятия за нещата и ако нещо ми се струва, че не е готино и не ми харесва, учтиво отказвам просто да съдействам. Не си губите времето, да, и не мога да си, да, нито моето, нито тяхното да губя. Но ако продуктът е хубав и качествен, като имайте предвид, че е много особено. Значи, примерно, ако нещо е евтино, да, не е много качествено, обаче пък е евтино. Така че тези неща малко или много се балансират. И от друга страна, ако нещо е средно скъпо или скъпо, така че човек ако търси, стига да е някакъв съвсем буклук, винаги може да намери в един продукт, който се продава, да намери нещо, което да го прави различно и да дигне продажбите. Така че много рядко отказвам, нали, има такива случаи, но те са наистина рядко. Повечето пъти намираме нещо, което прави продукта наистина уникален за тези клиенти, им го казваме и съответно по този начин повишаваме продажби. А как се използва невролингвистичното програмиране при набора на работна сила, да кажем, защото това е важно. В момента бизнесът страда от липса на квалифицирани кадри. Това го чувам по 4-5 пъти, днеска го чух 2 пъти. Ами, значи, то е много интересно, защото хората, които са, поне според мен, то и аз естествено съм започнал този трамплин нашата страна, нали, но бизнесът тук е млад и повечето хора, които са стартирали бизнес, са стартирали на интуиция, на усет и по някакъв начин са успели да изградат нещо. Това е много готино, но води до един момент, в който човек си мисли, че разбира от всичко, а пък всъщност за всяко нещо си има определени стъпки. Ако пропуснеш една от стъпките, цялата система може да е нарушена и то много сериозно. Примерно, много хора, като не имат персонал, не имат хора, които са им симпатични на тях, им харесват на тях, повечето пъти това са хора като самите тях. Се получава една организация от дублиращи се еднакви хора, които обаче им вкуцат еднакви неща, имат еднакви проблеми. Другото, което е, че наемайки човек просто заради симпатия, тя е важна, несъмнено, но само заради симпатия, този човек не е необходимо да е най-подходящия кадър. Просто е най-симпатичния кадър, но не е най-подходящия за тази конкретна позиция. И това е, този човек отива там, ние виждаме страхотен потенциал в него, обаче той няма никакво желание да го развива. Така че аз по-скоро казвам на клиентите, с които работят, че персонал има, хора има, пълно е с хора. Има хора, които искат работа. Въпросът е как да им се каже, как първо да се подберат най-добрите възможни от тези, които са на пазара, които да са най-правилни за тази позиция, която е. И след това как да бъдат развивани тези хора. Нали, ако трябва да бъдат развивани на много високо ниво, там трябва много фактори да има. Ако е на средно ниво и ако вземеш някой, който е за много високо ниво, него ще му стане много бързо скучно и той затова ще напусне. Нали, ако това не си го предвидил, ще инвестираш ни 6-7 месеца, докато го обучиш и в един момент тъкмо обучен и готов да работи, той ще напусне. Ако пък той е много за ниска позиция, тогава пък това ще му се види сложно. Въпросът е, че ако този човек бъде подбран добре, след това може да се обучава добре. Ако ми дадат просто някакъв човек и ми кажат, ето, нали си много добър, обучи го, той ако не иска да се обучава и ако не е подходящ, аз какво да обучавам? Нали се едно се опитам тая маса както е да я вкарам в някаква такава дупка кръгла или в някаква такава дупка квадратна. Няма да стане просто. Така че ако се спази последователността, тогава ефекта, нещата се случват. Беше интересно, примерно, миналата нея ми, малко преди Коледа, там ден 2-3, се срещнах с един служител на мой клиент. Разговаряхме и се чувам с клиента на следващия ден. Той казва, как го накара този човек, нали, да си носи бележник и химикалка и да си записва. Нали? Аз това се опитам да го кажа вече няколко месеца. Аз му казвам, аз въобще не говорих за това. Просто извода, до който той достигна, че това ще е най-добре за него, е това и съответно той го прави. Не защото аз съм му го казал въобще. Благодаря за това, господин Попов. Беше ми изключително интересно да видим как един нов иновативен подход може да помогне на бизнеса, той да се замисли, че не знае всичко, а да потърси специализирана подкрепа и помощ от такива експерти като вас. Благодаря още един път. Това бяха бизнес темите за тази вечер. Благодаря ви, че бяхте с нас и този път.